Това е епоха на Водолей, свързана с образование. И основното образование е словото на учителя. Както разбира се и Христовото учение, което вече е свързано с Новия Завет. Но Новия Завет е по-кармичен. Тоест, примерно и учителя, когато види много тежка кармична ситуация при някой човек, и за да я разреши, трябва да чете Новия Завет. Примерно една от практиките му е 3 години по 3 глави от Новия Завет, от първо Евангелие на Матей до Апокалипсиса. Но това е защото словото в епоха на Водолей не е толкова свързано от кармата, както е при Риби, а е свързано с Водолея, който е образование, който е братство, който е равенство, който е наука и възпитание. Разбира се, първата книга на учителя. Така че тук и двете се четат и учителят твърде много е наблягал и на Библията, както даже и на Стария Завет, но специално на Новия Завет, който е свързан с Христос.